И здравейте на всички, аз съм Стефан, добре дошли в новото ми видео. Новото ми видео е класация топ 10 най-страшните места в света. По света има редици изоставени места, които някога са били оживени и обитавани от хора. Днес обаче изглеждат зловещо. И в голяма част от тях природата е оставила своя отпечатък. Нека да започваме. Номер 10. Британски морски укрепления. Тези укрепления са построени през Втората световна война за защита на Северно море. Днес те са изоставени, но все още стоят на това място, сякаш ще обраняват района. Номер 9. Исла де лас Менукас. Ако откриете стари страховити кукли, то вероятно сте на острова на куклите. Легендите разказват, че островът е украсен с кукли от един човек. Днес те изглеждат страховито, висящи от дърветата, готови да плащат туристите. Номер 8. Старото еврейско гробище. Всички гробища са призрачни, но това определено е от най-страховитите. На едно и също място има 11 гробища. Поради липсата на място, когато гробището се напълнило, те направили ново отгоре и това се случило цели 11 пъти. Номер 7. Вароша. Вароша е била курортна зона в Кипър, която към днешна дата е напълно изоставена. Празните сгради с счупени прозорци и изоставения плаж всяват страх в хората. Номер 6. Гюнканжима. Името на острова означава боен кораб и това от формата на острова. Той е бил използван като минно оръжие, но днес е изоставен с течение на времето. Състоянието на острова се е влошавало толкова, че природата е наделяла. Номер 5. Болница Хелингли. Болницата е била убежище за луди хора в Англия. Тя е изоставена отдавна и днес в руини с изпочупените прозорци и врати. Хората, които я посещават, не трябва да стоят дълго, защото според легендите ще започнат да чуват писъците на хора, които някога са били заключени там. Номер 4. Кандидо Гобой. Този град в Бразилия би изглеждал нормален, ако нямаше толкова много близнаци в него. Това е градът с най-много родени близнаци в света. Обикновено близнаците те са страховити, но виждайки навсякъде може да станат. Номер 3. Катакомбите на Париж. Катакомбите на Париж се смята, че има изключително много призраци, имайки предвид стотици хиляди черепи и кости, които са били използвани за изграждането им. Номер 2. Бирцвикеде Grounds of Жатинга. Жатинга е красив град, но има нещо много странно, което се случва веднъж годишно. Стотици птици внезапно се самоубиват, удряйки главата си в земята. Причината за това остава неясна, но броят на птиците е голям. Номер 1. Аогихара Форест. Аогихара е известен като самоубийствена гора. В нея са открити много мъртви тела. Това място е наистина сред най-ужасяващите в света, през които би могло да ви се наложи да преминете. Така хора, това беше всичко от моето видео. Надявам се клипът да ви хареса. Ако е така, дайте по един лайк нагоре. Абонирайте се за канала ми, може да ме последвате в Instagram и Facebook, като долу в описанието ще оставя линк. Напишете ми в коментарите, ако искате още такива класации. И чао!